Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес играме Feed and Grow Fish. И предният път, не знам до кое лево стигнахме, но акулата взе, че ни изяде с тази риба, с която съм в момента. Та, днес ще се постара така, че да бъда просто имортал и да няма нещо, което може да ми изяде. Но за тази работа ще трябва малко повече да се потрудя и сега хора ще ви включа клипът на бърз кадър, понеже да не ви отекчавам от началото с тия малките неща. Та, ще се върнем след малко. И добре хора, станахме 13 рел най-накрат, 460 кръв. Видяхте, че няколко пъти бяхме близо до акула, което беше малко гадно и страшно. Но така и не ни нападна. Сега искам да стана 20 рел може би и тогава да ходя да нападам акулите. Защото те се спамат много бързо една след друга и това ми е много голям проблем. Защото 500 кръв, некой знае колко кръв акулата, виждате по колко много сваля. Така че трябва да бъдем подготвени за абсолютно всичко. Е, маниче, изяда ми това ли бе? Имам много по принцип пари, но не ми се занимава отново да започвам ако умра, така че имам само един живот да си речеме. Вдигнах левелче, 14. Акулите много лесно могат да ми вдигат нивата, но за жалост се спомнят, както казах, твърде бързо. И това е една от причините, поради която в момента да не отивам за акули, а да си търся някакви маници. И те дават доволно XP, но... Ще видиме. Не искам да умирам. Я да видиме акула има ли някъде? Не. Не, няма, добре. Ще караме и така по краищата. Тук ще обираме звезди, каквото има баба глупости. Както виждате, обхвата на остата ми е огромен, така че... Чак откъде я хванах. Като ги убивам, дават повече XP, както знаете, и затова гледам да ги убивам, но понякога... Самото копче само се задържи някакво от играта и изяде рибката. Хоп, ето така. О, нещо ме клъвна, бе. Какво беше това? Се тая. Срахме да не се заклещя на тук, затова ще мина по-нататъка. О, боже, акула. Значи ние сме наобратно. Това е от моя вид. Ета рибка ще съм доволен, ако я изям. А така. Те си дават по доста. Ето още една такава. Левел ъп. Добре, 540 кръв.
Еми, скоро бе, скоро. Отиваме за кули. Ам! Охо, тук тия маници, ако ги хапна. Айде бе, не мога, заклещам се. Ле, направо ги пометох. Така, трябва да внимавам, понеже вече ставам забележим и акулите ще ме нападат сами. Дори аз да не хода към тях. Затова трябва да внимавам изключително много. Проблема е, че нямам очи на гърба. Не мога да гледам назад. Което е проблем. Изглежда много спокойно и това ме притеснява. Защото изневиделица ще изскочи. Нашето приятелче. Както казах, 20 левел и отивам за тях. Дайте да не бързаме. Никой не е казал, че трябва да бързаме. А между другото, не забравяйте, че тази вечер от 21:30 ще стримаме. И ще бъде субстрим, така че който иска да идва. Линк ще е в описанието за стрима ми. Така... Капваме тука. Опа, без исках да изядох направо. Тук има рибки. Мегас. Защо бустът не се усеща? Все едно нямам буст. Ам. 159 демидж. Много съм силен. Но и съм много голям. Просто вижте. Изрудска риба. Айде, де. Проблемът е, че изведнъж рибите стават много силни. Нали? Тая моята и с тая под нея, както виждате, раптора. Разликата е огромна просто. И... Аз реално освен тия и още някои, аз от другите не мога да се задоволявам. Но за жалост трябва, защото... Акулите... Са ни проблем. Знаете ли какво? Дайте да я изядем. 16 или 8. Ще се справиме. Ще ни хапна веднъж, но да се надяваме, че ще успеем да избягаме. Да си оставя стамината, защото ще се наложи да бягам после. Ето, хапнаме. О, фак, о, фак, о, фак, о, фак, о, фак! Ле, въпнах. Но и фак къпнах за малко. Трудна битка беше. Дигнах. Цели 2 левела, мисля. Дори много кръв загубих. Сега. Добре, не виждам друга кула. Ще карам от сани. Мале! Вижте какво чудовище. Сама съм мисля, че по-голям вече от акула. Но и така въд жестоко. Трябва да се пазиме. Все още не съм достатъчно силен, че да ходя на повече такива битки, дето с повече кули. Хайде да яш, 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 яш. Фак. Акула. Нека още малко се реген. Искам да бъда на фул. Няма да ходя неподготвен. Защото тази ще да ме сдъвче за малко. Чете тя да не ми дуе в гръб, защото тогава вече ще ме набравя на кайма със сигурност. А, че та, браво, че сте вие, иначе... не знам как ще вдигам левели. Е, сега отивам нататъка. Топа кръвта много бавно се регенва, бе. Ех, тебе те пометох без дискам. 370 коинс, вау! Плюс левел 540... 710, ехе. Ехе. Вече май няма да има шанс да ме спре. О, фак, това е от моите. Ма защо те не ми помагат в тимфайта? Толкова нещо ми свали кръв. Чакайте. Как се чу само това хапване? Добре, отиваме вече за кулата. Стига да намерим, де. Ето я. Момент, преди това искам да се... снабдя с още малко XP. И сега. На лов! За кули. Спер Крилс. Я! Така, чакайте да не си ригавя. Усмихва ми се, а? Не? Усмихваш ми се, а? Доближавам се! И се изстрелвам! Пръв те хапнах! Ох! И ти гризеш! Умря!
Уоу! Yes. Сега веднага ще се спаунето я. Те са много малки същества. Спаунват се веднага. И вече станах... Да. Много по-голям майс. Мисля, че атакува. 804. Health. I'm... The biggest monster in the world. О! Калбе! И пак се спауна! Бързо! Да се умитаме от тук. 835 health. Yeah! Е, това вече се вика чудовище. Аз в момента не знам къде да се скрия. То аз не мога да се крия реално. Вижте, чакайте. Вижте. Къде да фак да се скрия? Ох, ето кой ме яде така. Още малко хил да регенеме и отиваме. О, левел 904. Ще започвам да вкарвам и много повече кръв, което е голям бонус. Ядеме колко вкарвам. Охо, 248. И тук хубавото е, че вкарвам на абсолютно всички по толкова демидж. Няма, например, на кулата да вкарам по по-малко. И на кулата си вкарам по толкова, което е много хубаво. Така. Време е да сложиме край на твоя живот. Ти, изчадие. Окей, ти ме хапна! О! What? What? Не! Бък! Бък! Факаро! Тъпо бъкче! Майка ти! Умрях по най-тъпия начин! Акулата ми! Не, акулата ми, тъпата ми риба! Беше фокусирала храната! ОМГ! Това беше най-тъпата ми смърт ever! 23-ти лео, няма що, аз викам, не ще стигна до 40-ти от 23-ти ми. Все тая хора, надявам се път ви е харесал, ако и така харесал, усетвам коментар. И може да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Бъди чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!